Записваме ли? Да. Здравейте, уважаеми колеги от форума MetalBlade. Ето, с тия нощите ще се занимаем двете днес. Kershaw Crown от 8 хром 13 молибден ванади и Sanremo 738. Еднакви стомани и двете хубаво грань скосяване, глъбна скос демек. Само дето Kershaw с по-дълго острие 83 мм, докато на Sanremo е 72. Така. Ето ни го тестовия материал. Ето ни го тестовия материал. Съжалявам, че повече картон не можах да осигуря за тази вечер. Че замисъла е всеки картон с всеки нож да се реже половината кашон, за да е еднороден материал, да няма съмнение това е по-дебел, он е по-тънък. Това е бил различен. Единият нож реже половината кашон, другия нож реже другата половина кашон. Чисто, ясно и просто. Едната купчинка, едната половина, другата купчинка, другата половина.